аз съм GameBG и както виждате днес ще играем Minecraft Pocket Editions. Както виждате имам скин и сега ще направя един нов свят. Тук що се изтеглих и сега реших защо да не запиша една игра на Minecraft Pocket Editions. И така, нека почваме. По-бързо. Извинете, малко съм болен. По-бързо. Building терен, дом. Така, what? Кози, трябват ми. Супер, 3 са май. Само 2 ли е? Може да открия повече после. Бе. Бой. Готово. Черна коза. Къде си? 3 са, бе. Чакайте. What? Какво ми става? Чакай. Що се движа като удъртел човек? What? Коми? Аз лета ли? Шифтвам ли? Какво правя? What the fuck? Айде ще влезем от друг сервер, защото това нещо май откачи. Как го мразя това? Опа. Сървъра изчезна. Какво направих? Чайте. Create random. Така. Така, мултиплеер. Сървър е отключен. Ако иска някой да влезе, примерно, да. Така. Този клип може би ще бъде около 15-20 минути. По-бързо да е. Как го мразя долу. Пак ли? Чакайте. Това не е ли същия сървър? Не. Прашчо. Чувам Прашчо. Прашчо. Къде си? Ма френдо. Дреме ми. Почвам да се кадърва. Така. Юля. Първото, което мисля да си крафна е работна маса, после меч, бради и разни такива глупости. Така. Хайде колко високо мога да стигна. Всичко дърво е изчупено. В смисъл, това да не че да. Така, нека си крафнем. Една работна маса. Супер. Прашчо, мокни. Може би.
Ще ми трябва и пръчки. Един меч. Не. Не с меча, бе. Ще ущупа така. Очаквайте, може да снимам, нали, на Minecraft Pocket Edition, обаче на Game Mode. Сега, Прашчо, къде си? Трябваш ми. О, коза. Бой по удъртелата коза. Не мърдай, бе. Май видях Прашчо. Ето го. Чайте, че нали сега сутринта си изтеглих и малко ми е трудно. Фак, сипнал съм с клавиатура. What? Ко стана, бе? Армия от прасета. Атака. Не, стой. Да. Дали ми 3 пържолки, което е гуд. Още прасета. Пам по главата. Прашчо, чакай, бе. Къде отиваш? Много странно умират. Fuck you. Ой, къде си? Ела, бе. Ах ти. Мръсно прасо. Fuck you, е. Аллах Акбар. И първи левел GG. Не. Ето какво е стало. Там има нещо като островче, но много ми дреме. Така. Сега ще видя какво ще правим. Ох. Мина ли е това? Май е. Но е доста хубаво за къщичка. Да, това май ще го направя на къща за сега. За по-напред ще се опитам да си построя една по-такава къща. По-хубава. Брадвок. Така. Крафнахме си един брадвок и един щиток. Базикам се. Не е чак толкова бърже, ама айде. После ще си направя айран, ако намеря, да е. Камено. Така. GG. Какво стана, бе? Чакай да си крафнем сега. Да, крафтинг тейбъл. Какво си крафтнем, бе? Дърво. Йоло. Така, дай да шпакловаме. Цък. Така. Добре. Не се почивай много добре, покриват. Много казах, за сега ще е така. Може би. Така. И тук да е по-така големичко. Йоло. Така ли? Математик! Ама от класа. Къде отидох? Табу. Къде го сложих? Къде ги слагам? Фак. Така. Хора, за сега ще спра клипа на пауза, за да не ви отекчавам състояние. И, приятели, започва. Опа! Нещо ма бия! Шрапа! Сега ли реши да дойдеш, бе, зомби? Фу! What? О, боже. Ой.
Еми хора, до тук мисля да приключвам с този клип. Моля, абонирайте се за още и засилете бутона за лайкове. Чао!